Ох, ухото ми туто. Ти, тя се усмихни. Зеле. Иди, да ти чува полепиленце. Лекичко само да ги опенижеш, Оу! Дай да ви снимам. Внимавай да не си прехапе. Бебе, спри малко, че аз не мога толкова бързо да ходя, да мина отпред. За нещо не е много равен терен. Ох, туто. Тити, не тормози, тате. Не. Ще слезеш долу. Това е нашата кола. Шапката ни си забравим. Заблави ли си шапка? Да. Айде, скачай долу. Искам Айде на люлките. баба да ме носи. Абе, не може баба. Баба не може да те носи. Баба я болеят. На конче не мога. На ръчичка, айде да отидем до люлките, да може. Ей, Тити, нали си голяма? Хайде, няма да те носи баба. Забрави си раничката. Раничката ли искаш? Не ти трябва сега, нали на люлките отиваме? Не искам да я носи. Тя е много голяма. Ама за да не е тежка. Не е тежка сега. Тя по-голяма отиде. Не, ще си. Хайде отиваме на люлките, после ще я носиш. Искаме. Тити. Няма да има отърване. Айде на люлките. Ей, след